Здравейте! Технически анализ на основните валутни двойки за 4 октомври. Започвам с евро-долар. При двойката тренда, който започна на 24 юли, все още е в сила. Виждаме на графиката, че тренд линията на 4-часовия таймфрейм все още е активна. Имахме тест в началото на седмицата, който беше неуспешен. И търговията в момента се развива над възходящия тренд. Това дава повече шансове на страната на биковете за тест на нивото 1.30 и евентуално, ако то бъде преодоляно, следващото ниво на съпротива очаквам да е 1.3171. И евентуално, ако търговията премине над това ниво, вече като таргет ще се таргетите ще бъдат следващите нива на съпротива около 1.3390 и 1.3485. В посока надолу, ако видим пробив на тренд линията, най-вероятно ще последва корекция на движението от 24 юли, която би трябвало да се ограничи над 1.2440. При паунда виждаме тест на възходящия тренд, почти аналогично на евро-долара, само че тук търговията се развива под тренда, което дава, ако наблюдаваме само паунд-долара, бихме имали сигнал за къса позиция, обаче разминаването между двете валутни двойки евро-долар и паунд-долара общо взето ми дава едно на ум, че ако участвам тук с къси позиции, ще бъде с по-близки стопове и с доста малък обем. Ако тестваме къса позиция, стопа може да сложим над нисходящия тренд или текущо 1.6127. А обаче пак казвам, притесняваме това, че при евро-долара техническата картина е доста по-бича и най-вероятно и при паунд-долара няма да тръгне движение надолу. Долар-иена, тук имахме възходящо движение вече доста време, приближава се динамичната съпротива, която е очертана от тази линия. Пробив на нея и задържане на цената над нея ще означава, че най-вероятно се формира по-дългосрочно възходящо движение към следващата динамична съпротива, което на седмична графика ще означава, че при пробив на тези нива тук, вероятно големият тренд от порядъка на седмичната графика вероятно се обръща и започва дългосрочно възходящо движение. При австралийския долар все още е активен сценария за формиране на фигурата двоен връх. Сигналите за къси позиции, които имахме тази седмица, бяха успешни и с приближаването на 1.0161 мисля, че е добре да се затворят късите позиции и да изчакаме потвърждение на фигурата с пробив на тази подкрепа и след това евентуално да търсиме нови входове за къси позиции. Ако все пак фигурата не се потвърди, движението продължи нагоре, тогава при пробив тук, при предполагаемия двоен връх на около 1.0113, ще имаме сигнал, че най-вероятно дългосрочният възходящ тренд продължава. Това е от мен за валутните двойки. Благодаря за вниманието и успешен ден!